Какво си се овъртолил, бе? Че му звъна да ми така петък и малко да разпуснеме. Ало, какво правиш, бе, брат? Къде се загуби? Брат, опаковам пратки 2 часа вече и ми остават още толкова. Как 2 часа, бе, човек? С какво опаковаш? Бъбъл... С обикновен бъбъл. Еми как да го опаковам? С какъв бъбъл? Чакай ме, имам идея, до 5 минути идвам. Петък, бата, ще ми работи. Цел живот ще го уча, бата. Какво си се овъртолил, бе? Бате, петък е, бе. Нормален човек си. Какво правиш? Ела да ти покажа как се опакова в 21 век. Бате, махай тия бъбари от тука. Шит. Гледай, какво си го опакова? Това ако го метнем ще се щупи. Как да го направя? Това е революцията. Брайтсток. Опаковаш за секунди. Погледни. Инсталираш. Не ти взема място. Къде ти е ролката с бъбъл? Погледни колко компактно решение. Виж, за 1 секунда става всичко. Нема, до кога ще чакам? До кога ще чакам? До кога? До кога? Ето. Айде, опакой. Опакой ги, айде. Кое време стана? Айде, айде. За колко време? Броиш ли? Броиш ли часовника? Айде. Кое време стана? Айде, кой да пият ми добро. Айде. Ако и ти искаш да опаковаш в 21 век, заповядай на www.brightstock.eu. Даваме това, бе. Чакай, снимай го, снимай го. Дай. Чакай. Що не го снима, бе? Той се опакова с целя. Погледни се. Кой опакова така?